От 3 месеца зоби брутално за този клип, да мога да на моето ниво, ама все още не го докарал. Аз съм натурален приятел, колко пъти да ти го казвам. Просто съм много як, така природно. Спрямо физиката ти на физкултурник ми харесват много. Излизам в най-тежката категория, убирам наградите от джумбо и се прибирам. Трапеца ми пречи на ушите понякога. И така ми създава дискомфорт и шум в ушите и си мисля, че все едно някой има зад мен, а пък то никой няма. Те добре дошли в днескашния влог. Не бях започвал влога така от спърно време. Да ви дам малко апдейт с косата, както виждате, расте. И за момента изглежда добре. В смисъл, доволен съм от начина, по който изглеждам, защото честно казвам, си мисля, че изглежда в пъти по-зле. Но честно казвам, малко ме заморва това да трябва да ходя до бръснара, защото някакси съм свикнал, влизам да се къпа, взимам бръснача и направо се бръсна. Но по друга страна не се режа, защото всеки път трябва да сменям кълъвката, защото има кръв на нея, след като не съм се обръснал. За да се уверя, че всичко съм обрал, трябва да мина по няколко пъти и то реално така се си нарям кожата. Днес ще тренираме с Ники, Никвит. Между другото с него се запознахме по един много интересен начин, за което ще споделим по-нататък. И той също е в много добра форма, наистина много се е изпилил. И аз всъщност малко се отпуснах тези дни, което не беше много добра идея. И другото, което е, че съм малко космат, така че ако трябва да позираме, ще е малко кофти. В смисъл няма се личи толкова добре рефа, но преди това направим една мазна реклама на Proof Nutrition. Има разпродажба по случай черния петък на сайта на Proof Nutrition. Ще има намаление естествено, ще може да вземете добавките на доста по-достъпни цени. Знам, че много от вас се оплаквахте, че са скъпички, така че сега е момента да ги вземете по-евтино. Мога да пробвате и новият цитрулин с вкус, който предполагам също ще е намален. Честно казвам, не знам какво ще е намалението, не знам кои продукти ще са по-намалени от други, така че отидете на техния уебсайт и прегледайте. Те предлагат протеини, цитрулин, също така имат витамин D3, тейста, по който е напитка без захар, която мога пиете по време на тренировка. Още трябва да смесите с вода, което ще направя след малко. И също така имат и куркума, джинджифил, ашваганда, цинк, магнезий и предполагам забравям нещо. Така че отидете на техния уебсайт и разгледайте какво точно предлагат, но като цяло всичките добавки, които предлагат, са неща, които действат, които са доказани, че могат да ви помогнат по някакъв начин. Мен лично любимите им продукти са протеина бисквитка, който е направо невероятен. И това е чисто ново опаковка, както виждате. Аз си поръчих две, защото не бяха зареждали от много време и като цяло се възползвах да си взема повече. Аз исках да си взема 4-5, но просто не ми позволиха, което е друга тема разговор, защото някакси не остава за другите, както и да, няма значение. Също така, новият цитрулин с вкус. Много от вас се оплахахте, че предния беше, нали, малко кисел, но тези с вкус не са така. Този е леко кисел, лекичко, а този въобще. Наистина, т.е. мангото въобще не се усеща киселостта. То не знам дали съществува така дума. Както и да, няма значение, разбрахте ме какво искам да кажа. Та сега си смеса малко тейстъп, което ще пие по време на тренировка. И вие може да си го вземете с или без кофеин. И аз съм си забравил лъжичката. Да. Така че ще експериментираме и ще си сипем. Ето така. Малко пада на земята, ама няма значение. Важното сме живи и здрави. Готово. И аз всъщност предпочитам бровинката. Някакси киселостта допринася, не знам как да го обясна. Но за тези, които не понасят да ви е кисело мангото, е перфектно. И начинът, по който се приема, по принцип мога да го смешиш с нещо, т.е. да го разтвориш, но на мен не ми се занимава, така че направо си го муша в устата и го гълтам. Това е мъжкият начин. И не вдишвайте, когато го приемате, защото не че се закашляте. Ако го приемате по този начин, ай сега чакаме дядо Ники да дойде. Ще свал я с горнище това. Да. Ти ми за първи път почваш така, майче. Ма чакай сега, няма да ти дам задна. И то без да съм се напомпал, се събличам. Смятай колко съм як. Какво трябва да кажа 2-3 думи за Жорко ли? Не. Ай, искаш да не говоря зад гърба му? Честно, ние здрасти, здравей, нещо да... Няма ли? Или ти си съобщил? Не, то какъв е смисъл. Направо почваме. Поне да кажем откъде се познаваме, искаш? Да, между другото трябва да разкажем историята. Ти разказал ли си? Ами, май ще разказвах в един подкаст. Аз преди снимах натурален или не и той беше един от хората, които коментирах дали е натурален или не. Да, което беше много странно за мен. Изпраща ми на съобщение във Фейсбук, здрасти, здрасти, направил съм влог и аз си казах, я толкова се ме очага, я си дай телефона. Между другото той ми го казва това и аз автоматично си мисля, окей, сега ще ме заплашва по телефона, стри видеото, ще ти пратя еди кой си, не знам си какво. И аз даже такъв, чакам да ми звъни, съм познал записа. В случай, че тръгна да заплашва да знам. Сериозен ли си? Не се базикам бе, човек. Верно ли така сега? Всеки път, когато някой ми иска да е така да говори с мен след натурален или не, аз да? Чуя запис. Ама те звъняли ли си ти и други?
Да, бе, звъняли са ми. И? Ама никой не ме е запрошвал. Така ли? Всичките бяха позитивно настроени. Ема, разбира се, аз като ти се обадих. Да, да, ти беше позитивно настроен, но аз като цяло мислих, че в прави, че живеем в България, аз не уж, че ще те заплашвам, да, че ще се караме. Да, да. Не, напротив, аз даже тогава ти дадох благословията си, да, за да ти тръгна и на теб от тогава, да, ти тръгна. Да, между другото, тогава ми тръгна, да. И тогава поговорихме с него по телефона и още нали в началото ми стана ясно, че не е вражески настроен към мен. И тогава проведахме колко 15 минути си говорихме. Много време си говорихме, да, да, много време си говорихме, защото първо на мен ми направи впечатление, още когато тръгна по един малко скандален начин. След това обаче видях развитие в теб. Ти може би винаги си бил такъв, но искаше да покажеш една първо друга страна и след това тази страна, която имаш. Това, което ме грабна при теб е, че си искрен, добро момче, на никой не пречиш. Към никой нищо лошо не съм те чул да кажеш. Да, то е така, но да, аз не знам как ще го изтълкуват хората, разбираш, защото аз не го правя с идеята да плюя хората, да, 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 но ти не знаеш как ще го приеме другия човек. И заради това пък реших да ти сбъдна една мечта и да дойда да снимам в твой блог. Мерси, мерси за което. И между другото, това се преместих в София, нали? Ние се бяхме засичали по молове. Да, съвсем случайно, да, съвсем се засичахме. В Фантастико се бяхме засичали един точно път. Точно така, да. И пак, нали, си говорихме. Вече като започнах да тренирам тук, ти започна да тренираш тук. И да, започнахме, преди 3 месеца. Да, преди 3 месеца, да. Започнахме така да комуникираме повече. Започнах да използвам и да работя с твоето момче, което снима, защото ми харесва това, което прави. Ти пък веднага откликна, когато те потърсих за това, седнахме, разбрахме се и аз си казах, окей, давай да действаме тогава. Ти така ме каниш няколко пъти в влогове. Ама Ники се имаше извинение, че не е в достатъчно добра, да, форма. Да, че не съм във форма, че... И от 3 месеца зоби брутално за този клип, да мога да на моето ниво, ама все още не го докарал. Сега ще видим, сега ще видим. Аз съм на едно авокадо и 2000 хляб, давай. Аз съм на едно кафе. Okay, че... Чай сега, какво почваме да правим? Еми, гърди. А ние, между другото, те хората май знаят, че сме най-мързеливите в този бранш. Да. Нали, знаят? Еми, аз си го казвам, ти си го казваш. Еми, аз си го казвам. Ние какво ще показваме тогава? Тренираме си. Е, не бе, ние си лафим. Ние затова сме дошли. Ще заснем по една серия, колко е така да има за видеото, че сме тренирали. Добре, а ти какво беше? Ти загряваш или не? Не. Не, нали? Не. И аз. Добре, да не се правим, че загряваме. Не, няма смисъл. Защото нали мислех да се правим, че загряваме нещо, че се пазим. Какво се правим? Те хора да се ни знаят, човек. А между другото, твоите гърди са много добре развити и заради това сега искам да тренирам по твоя програма. Да видим. Как моите гърди са добре развити, бе, човек? Ами на мен лично ми харесват. Не, аз имам скъсана гърда, даже са ми много зле, между другото. Напротив, на мен спрямо физиката ти на физкултурник ми харесват много. Моя учител по физическо има същото. Радвам се, че съм стигнал до неговото ниво. Първо, това, което ми хареса, имаш пръстци. Това е рядко срещано. Рядко, да, срещано, да, нещо. След това имаш бедра, което също горе-долу е рядко срещано нещо. Ага. И до там викаш. Не, нагоре също си добре. Ага. Какво искаш да ти правя четки от моята уста, няма да звучи много добре. Аз мисля, че когато човек постига успех, както ти в твоята сфера, която си, трябва да му се отдаде нужното уважение. Аз заради това идвам. Колко повторения правим или не ги броим? Не, аз първата серия, колко е така да усета самата машина. И какво ти? Даваш ми телефона ти и изключваш това да записваш, да, като ти звънна. Между другото, в мига, в който нали усетих, че не си вражески настроен, го изключих, ама... разбира се, бе. Ма как ще ти звънна да се караме? Има всякакви хора на този свят. Даже наскоро коментирахме в един подкаст, че един български културист, който е много така... Едно момче беше направил видео за него, което сподели, че не е окей с това, което той проповядва. Впоследствие беше получил заплахи, че ще му праща мутри, че ще го пребива и така нататък. Аха, разбрах. И то оттам си бях добил представата, че може би хората не са окей да... А ти що спря тая поредица? Ами то идеята на поредицата беше да привлече отново хората, защото нямаше такава поредица в България. Тоест беше стероидите, това беше нали първата фаза, втората фаза беше натурален или не. Ама ти си имаш някакво начертано... Еми, аз ми люто след години, когато вече не ми е важно да ми се развият социалните мрежи, може би ще споделя точно каква ми е била идеята от ден 1 и да кажа защо съм правил правил неща и какъв е бил резултатът. Да, защото по това, което виждам, има някаква логика, което правиш. Защото аз още от ден 1 си бях намислил да правя фитнес влогове, но знаеш, че ако започна с тях, няма да се получи. Няма да се получи, да. И т.е. плана беше, окей, как мога да привлеча вниманието първоначално. Да, и да грабнеш интереса на хората чрез нещо скандално. И на мен така ми се струва, че направи
добре. И видях къде има дупка, т.е. видях, че нямаше информация за стероидите, и оттам започна всичко. То като цяло целият процес стана в смисъл от само себе си. Защото аз планувах да правя натурален или не, но направих така, че хората сами да го искат. Да, да, да. И да искат да задават въпроси, искам този да снимаш, искам онзи. По едно време всеки ме питаше, този натурален ли, онзи натурален ли. Мисля, аз исках това да се случи. А хората вълнува ли ги това нещо? Да, наистина. Вълнува ги. До ден днешен получавам въпрос. А какъв е смисъл от това? Никога не съм го разбирал, няма и да го разбера. Колко слагаме още? Еми още една десетка. То това ми е загрявката реално, докато стигне до работната тежест. Ясно. Де факто тия ги броим две загряващи. Така ли? То аз се загрявам за гърди, защото е наложително, не че ми се загрява. А заради скъсания мускул? Иначе за гръб, крака, направо работещи серии. Ти с тежко ли си тренираш или леко, или това ти е точно философията? Ами то идеята е да има прогресивно претоварване. Тоест прогресивно да дигам натоварването, на което си подлагам мускула. И аз като цяло не съм фен на стигането до отказ. Не съм го правил от сигурно 10 години. И тоест идеята всеки път да правя една идея повече от предния път, но без да стигам до отказ. Да. Тоест това беше в началото, когато се опитвах да изграда нали мускулната маса, иначе сега просто поддържам. Правя минималното, че мускулната маса да стои на мен. И сега почваме вече работи. Чакай, не става ли много тежко? Еми, ако не можеш, казвай. Дай да пробвам. Не е срамно да си признаеш, че не можеш. Ай, разбира се. Аз толкова тежко не съм правил. Ай, то зоба само та помпи. Нали така беше? Добре, как да обясним на младите да не правят тези грешки? С тренирането на тежко, с контузиите, да си пазят хрущяли, сухожилия, стави. Толкова им е набито в главата. Ами мисля, че последно време хората се осъзнаха, че може би не е правилен начин. Сега все още повечето хора нали, стигат до отказ. Все още виждам масово хората да си помагат по време на серията. И например той прави лежанка. Ти виждаш човек, който му помага, че се зори повече от това на лежанката, разбираш ли? То какъв е смисъл да го правиш това? Когато някой ти помага, ти не знаеш колко точно ти е помогнал този човек, нали така? Тоест ти не знаеш точно колко натоварване си подложил твоя мускул. Е, така е. Ти не знаеш какво трябва да подобриш следващия път. Защото хората сега ще кажат, ама той им помогна да направи две повторения. Да, ама колко ти помогна тези две повторения? Как ще го пресметнеш за следващия път? Тоест идеята, ако ти прогресивно покачваш натоварването, мускула ще порасне. Не е нужно да правите такива изцепки и да ви рупат раменете после или нещо друго, което ще ви скара извън залата. Мисъл, в опита си да постигнете уж по-добри резултати, вие постигате по-малки резултати. Ма то е така. Аз го виждам по залите. И това се опитвам да правя и аз. И всеки вика зоба, зоба, зоба. Еми, 80% са на зоби. 80? Повече. Мисъл, аз съм скромен. Мисъл, консервативен съм. Добре, окей. Аз защото съм малко по-искрен от тебе. Мисъл, 80. Много повече са. Но това не е проблема. Проблема е това, че не се тренира по начин, по който да се запази тялото. Аз не знам на колко хора вече трябва да се обясни. Те самите да погледнат колко хора има контузени. Не, аз всеки ден научавам за все повече хора, които заради начина, по който са тренирали, стипали тялото. И то на години, на които ти трябва да си в топ форма. Но аз като дядо, нали, ако не се пазех през годините, ако нямах това чувство за самосъхранение и не наблюдавах хората отстрани какво правят, щях съм на същото дередже, на което са те. Защото ако погледнем и самите професионалисти, абсолютно. Предните, т.е. предните години, да? Те не знаеха, че това ще им навреди от такава степен. И сега повечето са сакати. Абсолютно са сакати. И днешните тренират много лекичко, изнежено на машинките и така нататък, и хората, какви са мъже тия. Да. Да бе, ама той, когато е на 60, ще може да си избърше задника, а другите няма да могат. Май не само ще изглежда добре, нали това е идеята? Нали идеята е да запазиш твоята спортна култура, колкото се може за по-дълго време. Иначе ако го правиш за 4-5 години да си на ниво, за какво ти е това? Кофтито е, че хората се оснаха за начин на трениране до някаква степен, но последно време пък се злоупотребява с зоба, който също си носи своите нали, негативи. Това там ти повече разбираш. Аз съм натурален и не мога да кажа нищо по въпроса. Там не ги разбирам аз нещата. То ти сега колко килограма си? Колко си висок? Ми около 1,90 и нещо. Но ми преди, казал, че съм на вени. 113. Еми горе, долу там. Знаеш ли? Много варирам, бе, приятел. Един ден се меря 113. 2-3 дни, например, похапвам повече, меря се 118. Друг ден, например, нещо нямам толкова апетит, меря се 113 и като вида по-малко. Аз варирам между 97 и 102. Това са ми вариациите, реално. Под 97 рядко падам, над 103, да, над 102-3 рядко. Аз искам да задържа над 122, някъде 123, ама ми е трудно.
Да, но не мислиш, че това ще натовари прекалено сърцето? Ще натовари, да. Заради това искам така да го направя плавно и да се получи от само себе си. Разбираш? Само себе си трудно ще стане, ама... Особено с този начин на трениране. Аз не мога по друг начин. Аз е така, с теб между другото, тази тренировка най-ми харесва. До тук нищо не тренираме, само си говорим. Това ми е перфектно. Е така, ако може да си тренираме. Ама добре, мажоре, виж сега, тялото има нужди от почивка. Може ли постоянно да го напъваш, кажи ми? Това са 22 години. Аз ако го напъвам постоянно, това тяло колко ще издържи? Това беше тук с този уред, нали? Още една. Още една ли ще направим? Е, три работни. То не е нужно да правим третата. Ние по-ще кажем, че сме направили. Да. А що? Той имаше свои кадри от предните серии. А що ни водят за най-мързеливите в този бранш? Добре, ти го кажи сега, ако си даваш много зор, какво повече ще постигнеш от това, което си в момента? Кажи ми. Защото аз ще ти кажа, ще постигнеш нещо, което само ти ще си го виждаш. Обаче натоварването на тялото, което ще направиш... Не си заслужава. Е за твоя смет. Не си заслужава. Това се опитам да обясня. За какво сега аз да си давам зор, да тренирам като луд, като ефекта, който ще видя, само аз ще си го виждам. И най-вероятно за повечето хора ще изглеждаш по-зле. То наистина ще изглеждаш по-зле. Виждам като, например, за среден ръст човек, защото ти си доста по-висок. Да. Аз съм 2,10, например. За среден ръст човек, като скочиш над 90-95 кг, прекалено много мускул е за повечето хора. И вече това е граница нататък, че ти вече ставаш повече на културист, отколкото на човек, който има хубаво тяло. И хората обикновено се целят към хубаво тяло, а не към тяло тип културист, разбираш. Ема това стана тук от скоро, когато ги нагъна. Как така? Еми, как ти преди, знаеш ли какво беше? Всеки искаше като културист, аз се появявам и казвам, това вече не може да е така и да се приключи. Между другото, прав си, да. Да? Преди всеки искаше да стане 200 кила. Не, няма такива неща вече. Аз излезах и казах абсолютно всичко както си е, така не може да се продължава. Не може един културист да дава неговия хранителен режим на момче, което иска просто да спортува. Как този човек ще деяни на тая храна? То може как би... ще яде килограм и половина месо? Нормално момче, ето това момче с лоста. Сега, ако дойде някой, ще му каже, ти трябва да ядеш килограм и половина месо. Как ще го изяде това момче? То реално и социалните мрежи играят голяма роля в това, защото преди нямаше социални мрежи и ние виждахме това по телевизора. Не, нямаше никаква информация. Нямаше никаква информация, това е другото. И т.е. единството, което ние виждахме, са професионални културисти. И вече като навлезнах в социалните мрежи, видяха, нали, тяло тип фитнес модел и така нататък. И хората си отвориха очи и казаха, окей. Не е нужно, нали, да ям по 2 кг месо, че да изглеждам добре. Ама не бе, моля ти се. А откъде идва това за това месо, че ако не ядеш месо, значи няма да направиш мускули. Какво им става на хората? Мен постоянно ме питат за месото. Как така без да ям месо, може да направиш мускули? Не мога да разбера. Той има и други източници на протеин. Разбира се, че има. За всеки, който, нали, е живял този живот, като ядеш месо всеки ден в големи количества в продължение на година-две. Ма кажи какво става? Ти стига до тука, това е първото. Кажи пикочната киселина, кажи абсолютно какви процеси в тялото се случват от толкова много месо. Ама това е най-трудно преработваемата храна, вежо. Да, и стомаха ти се надува. Мисля, имаш стомашни смущения. То... И даже има някои хора, къде едат по килограм или нагоре червено месо. Червено, да. Който е направил, как бе човек. Аз ще върва, е така. В период на изчистване би казал, че съм фен да се яде малко повече месо, защото засища повече. Странен начин на хранене. Аз не мога все още да асимилирам как поддържаш това тяло. Нали си изключил звука, Жор? Изключил си звука на телефона. Да, защо? Да не ни притесняват. То просто стана натурално цялата работа, защото ходих на училище и аз стана сутринта. Първите няколко часа съм напълно неадекватен, защото ми се спи на копеле. В училище така, какво ще ям, нали, първите часове. Идва голямото междучасие, аз тогава вече съм осъзнал къде се намирам. Пия едно кафе и т.е. реално аз натурално гладнявах към 1-2 часа. Привърсвам от училище, нали, ама трябва да я тренирам. Като се наям, после път не мога да тренирам. Си викам, добре, бе. Става лошо без храна. Да, ма то тялото свиква. Свиква? Свиква, да. А не мислиш, че му навредиш много? Мисля, да, ма то количеството храна е едно и също. За напред, във времето, дали е възможно нещо да направиш? Искам да започна да ям. Е възможно заради възрастта ти да е. Ти си много млад и в момента всичко много добре работи. Ами аз не съм съгласен с това, честно казвам. Да, всеки си има неговата. Защото, в крайна сметка, калориите са ни същи, т.е. аз ям сходно количество, на което ти ядеш, предполагам. Да. Просто го ям на един път. Да. И може би единственият проблем, който се сблъсквам аз лично,
е, че вечер корема ми е много подут и той това ми пречи на съня. Това ми пречи на съня. Ема не е малко. Това е единственият негатив, който бих казал, че има цялата. Не е малко. Аз не е малко. Не е малко. Смятам на система как се затруднява да преработи това цялото количество храна вечер, когато тялото вече иска да почива. От това, но виж, аз не съм дошъл да... Да. Но... Не ме разбери направо. Има предвид, че аз съм наясно, че хранейки се 3-4 пъти на ден е по-добре за мен. Да, това имах в предвид. Аз не го отричам. Да, това имах в предвид. Просто за моя живот открих, че... Че това ти е по... Да. Аз от 12... А ти мисля, че преди време пробва нещо? Аз до ден днешен пробвам. Така ли? И не става. Всеки път пробвам и не става. И не става. Е, тогава остави. Защото аз вече се храна по този начин от 12 години. Не, това е много време. И много трудно да... Следващото упражнение. Какво ще правим, лежанка ли? Не, аз не съм фен на лежанката. Аз правя на машината обикновено. Пак ти казвам, видно е, че при теб си работи, добре изглеждаш. Въпросът е за напред, дали си го мислил? Начинът, по който го обяснявам на хората, да речем, ти искаш да стигнеш от София до Бургас. Тоест най-оптималният начин да стигнеш от София до Бургас е по магистралата, нали? Точно така. Тоест да речем, това е да се храниш на равни интервали през деня. Точно така. Начинът, по който аз го правя, е, че аз пак стигам до Бургас от София, просто заобикарам. Разбираш. Аз пак получавам резултатите, просто не е възможно най-оптималният начин да го направя. А знаеш ли как си го обяснявам? Как? За теб лично. Ти стигаш до Пловдив и от Пловдив до Бургас буташ колата. Може и така да го докам, да. И в един момент организма ще ти каже, Жоре, съжалявам, ама не мога да буташ вече колата. Ще видим. Не, казвам само моята теория. Добре. Според мен може и да си издеян и ще кажа още много време. Защото аз след време, предполагам, когато вече не ми се налага по цял ден да бачкам, защото прямо това, което се случва сега, един път, когато не ми е по-спокойно, предполагам, че ще започна да ям. Да. И другото, което нали ще се случи евентуално, аз ще имам деца. Факт, ти тогава искаш, не искаш, няма как. Ставам сутринта, тях да закусим, аз какво ще кажа на това? Еми няма как. Ще ям там и... Еми разбира се, то с неговата закуска. Да. Много хора... ти знаеш ли, че много странно свързва се с мен хора, майки, бащи, с малки деца. И казва, аз не закусвам. Добре, а детето ти? Еми той закусва. Е, как така детето закусва, пък ти не закусваш и чакаш нещо да се случи. Така че надявам се да не си от тия родители, които децата им да закусват, пък ти да не закусваш. При теб това работи, добре изглеждаш, така че няма никакъв проблем. Между другото ти мога да пробваш нещо подобно, да видиш как ще ти повлияе. Не знам. Ето каза експеримент, да видиш. Много ме е шубе. От какво те шубе? Да не спаднеш? Да, постоянно това ме е турмоз. Комплесарщината няма лечение. Абсолютно. Там наистина няма оправия. Това ще обясним за това нещо. Усетил си какви комплекси развива този спорт, нали? Това е, може би, едно от най-гадните неща. Аз не знам за другите спортове, силно и там развиват такива комплекси. То всеки човек си има комплекси, според мен. Но тук е нещо страшно. Постоянно се оглеждаш, пипаш, видиш огледало, дигнеш за пресата, гледаш. Ръката дали е пораснала. Ръката дали е пораснала. И аз, да речем, например, пробвам това, което ти правиш. Е, ти лут ли си? Аз няма да излизам. Аз постоянно ще мисля, че съм... Ще се пипа, ще тако... Много е гадно, много е гадно. Този комплекс е... Е, добре, ако... Той е неизбежен. Добре, ако сега се снимаш, да речем, сега ти направим 2-3 снимки, ти започнеш да се храниш по моя начин, и след един месец пак те снимаме на същото място, същото светлина и така нататък, и няма никаква промяна, няма ли си промениш мнението? Или всичко е зависи как се усещаш ти самия? Как се усещам аз самия? Окей. Но със сигурност, дори да го направя, няма да ми е окей цял ден да не се храня. Да, но и твоята работа, ако аз работех това, което ти работиш, да. Най-вероятно щях да ям през деня. Да, то може би трябваше да започнем с това, че двете ни работи са съвсем различни. Ние сме живот е устроен по коренно различен начин. Да, ние сме в една сфера, но моето е по-онлайн. Ми дава възможността да се храня, да почивам абсолютно всичко. Защото аз днеска станах сутринта и реално първите няколко часа, тогава си напряга най-много мозък. Да. Така да го кажем. Да. Аз няма как да ям преди това, защото направя ли го, нищо няма да роди тази глава. Е, ти най-вероятно ще легнеш пак да спиш. Да, ще легна пак да спада. И т.е. последствие идва частта, в която ние снимаме, защото аз реално на този етап снимам почти всеки ден. Да, т.е. как издържаш? Не знам, наистина, тук не мога да ти дам отговор. Снимаш. Аз когато снимам, на мен ми трябва време малко да почина. Аз ти гледам и видеята всеки ден. Браво, аз нищо не мога да кажа. Наистина, не е лесно, наистина не е лесно, но на този етап свикнах. Просто не мога да го обясня по друг начин. Е, не, то е навик. Ема не бе, иначе какво да правиш? Да обикаляш заведенията ли? Я си работи. Защото, пак ти казвам, в смисъл сутринта, нали мисля, т.е. тогава планирам деня, после снимам, после идвам, нали, да тренирам, или като цяло, ако не тренирам, ще отида да се срещна с някой заради нещо. И т.е. аз трябва целият ден ми е запълнен и идва някъде 5-6 часа и тогава, окей, свободен съм, мога да ям. Мен това ми харесва при теб и заради това е още едно нещо, заради което идвам в твой влог, е това, че ти много правилно размишляваш
Много правилно си разпределяш деня. Нито веднъж не съм те видял да кажеш нещо, което няма никакъв смисъл. Отходих да пия кафе, или излизах тая вечер и се напих, или да излизах на заведение. При теб такива неща няма, което много ми хареса. Ти единствено и само си съсредоточил в това да работиш и да успяваш. Аз мисля, че това е най-правилното за един човек. Между другото, с нощи трябваше да закарам моята приятелка. Тя имаше някакви снимки. То не валеше. И викам, дай да закарам. Да. Или не вали. И закарах я и си викам, добре, ай, днес ще почина. Тъмно са пуснали Черната пантера на Марвел филма. Да. Аз съм фен на такива филми, нали? Аз го гледах. Да, и си викам, добре, ще да гледам филма, нали? Да попусна малко. Карам я, мисля, буквално оставам я по пътя. Тоест пътя е бил 20 минути, аз изкарвам телефона. Има 20 проблема нови. И си викам, добре, сега дили да гледам филма и да отида да се опитам да ги реша тия 20 проблема. И отидех и забих в офиса и стоях там до 9:30 и просто отидех и забрах. Ей. Да. Така е, така е. Просто на този етап, като знам. Ама разбира се, че сега ми е момента. Ма сега ти е момента, бе, приятел. Не мога да го направя. Ма сега ти е момента, бе. Какво искаш да. Какво да направиш? Този филм мога да гледам и след 20 години. Ма разбира се, че можеш да го гледаш. По заведенията няма да видиш нищо различно. Жена с три гърди няма да видиш. Това съм търсил, няма, спокойно. Ти си на години, на които наистина създаваш сега една основа, която след време просто ще ти трябва съвсем малко да пипаш в това и ще си доволен и ще си почиваш. Мен това ми е идеята. Разбира се. И аз всъщност евентуално ще направя видео за YouTube, защото хората наистина не осмислят как YouTube ще е моята пенсия. Знам, че звучи много странно, след време ще го обясня. Просто наистина хората не подозират тези клипчета, които сега снимаме, как ще ми плащат всеки месец до края на живота ми. Буквално до края на живота. Това е ако аз се снимам в тях. Ще пиеш кафе в Люлин. Добре, ще го имам предвид. Ти нали имаш чувство за хумор? Да. Повечето хора нямат, не всеки разбира това, което говори във видеята, те си мислят, че смисъл съм сериозен, разбираш ли? Да. А пък аз искам да се забавляваме, когато сме в залата, тук като, пак като погледнеш едни съсредоточени дни, все едно кой знае какво да ще се случи. Аз мисля, че трябва да е малко по-освободено, малко по-приятно, по-нормално. Едно време гледаха всички лошо. Да, между другото, да. Да. Сега е най-дея по-добре, ама. Ще помня преди, влизам в фитнес в Пазарджик, тогава още не бях навлязли в социалните мрежи и то всеки се целиш отново към физика тип културист. Да, така беше. И всеки върви така, върмъжи, нали, това онова, съблича се гол. Като тия старите филми на културистите точно, там. Точно. Влизаш и всеки те гледа на кръв, всеки гледа лошо. И то като си начинаеш особено и влезнеш и. Много е стресиращо. Да. Много е стресиращо. Сега е доста по-приятна обстановката. Еми, аз се погрижих за през години така, с достатъчно глоби да спрат хората. Аз иначе като дете влизам и те само лошо гледат, аз сядам на един уред и толкова и съм тренирал. Сядаш и не може, то не ти се дава възможност. Да. Не, беше много зле преди, много зле. Тренирах в Испания, там не беше толкова зле положението. Защото предполагам, че ако на 14 бях започнал да тренирам в България, ще се откажа. Точно заради хората, които бяха в залите. Ами по-вероятно е това, да. Много хора се отказаха заради тези и сега с годините, когато направиха всички тези по-модерни зали, между другото, тогава се върнаха нормалните хора. Жоре, тук какво сега? По-още една? Давай. А ние защо не обясняваме какво между правим? Между другото, тренираме от колко време? Тренираме от 40 минути. И сме на второто упражнение. Това е на Ники първата работна серия от второто упражнение. Ема пък е приятно сега. Иначе може ли да натоварваме хората? Сега тук колко повторения, колко серии. А знаеш ли как тренирах? От, например, 10 години не броя серии, не броя повторения. Ясно броя ме. Идвам, даже не знае какво да тренирам. Разбираш ли? Идвам, казал съм си в главата, ще тренирам днес гърди. Ама дойде и си кажа, бе, я рамо ще тренирам. И почна рамо. Въобще не се натоварвам с цялата тая информация, която да ми запълва мозъка с това колко повторения, колко серии. Ама сега, дали съм направил достатъчно? Да, трябва да имаш нещо. Нещо черно на бяло, което да следваш, ама не чак така. Ами аз сега тренирам, нали, като не броя на серии повторения и така нататък. Преди съм броял, но преди беше различно някакси. Тогава се опитвах да надграждам и мисля, че ако искаш да постигнеш хубава физика, е наложително да си следиш прогреса и това ще ти покаже колко точно си направил и какво трябва да продължиш следващия път. Добре, аз това го разбирам, само че много малко хора знаят границата, която да не я преминават. Какво се случва? Почват, следят си нещо, както казваш ти, за да постигнат. Преминава се тая граница и отиват някъде си хората. Нито са постигнали нещо, но прекалено много са се задълбочили в това, което правят и са попаднали в един кръговрат и нито имаш физика, нито психика, нито нищо. То според мен в
всяко едно нещо този живот, ако ти всеки път се опитваш да го правиш по най-добрия начин, ще постигнеш резултат. Разбира се. Дори преди съм виждал хора, които тренира по най-лошата програма. Да. И яде покъртително. Да. Но го прави с желание. И се получава. И се получава. Това се опитвам да обясня, бе, Жоре. Просто ти трябва да имаш желанието, идваш и така да го направиш, че наистина да тренираш мускулатурата. Той с бизнеса е така. С бизнеса, ма с всичко мисля, е така. Ти, аз познавам толкова тъпи хора, наистина тъпи хора, бе, човек. Които са разбрали, че ако купиш нещо за 5 лева и го продадеш за 10, ще изкараш 5 лева. То това му е напълно достатъчно. Абсолютно. И той има сърцето, как се вика, колкото и да е тъп, прави го с желание, полага усилията и забогатява. А другия, който постоянно мисли плановете, някакви сложни схеми, нищо не му се получава. Абсолютно. Защо? Защото цяло не влага усилията и цяло не го прави по най-добрия начин. Ама заради това ти казвам, всичко е измислено вече. Ти просто трябва да седнеш и да видиш как трябва да го направиш, но по по-лесния начин. Защото едно време, когато всичко това е правено, без да има, разбира се, и тези уреди, е било много по-трудно. Сега вече като ти е дадена възможност да го направиш по този лесен начин, с уреди, с хранителни добавки, с храна, която също можеш да си набавиш, е нужно съвсем малко усилия да положиш, да идваш да тонизираш тялото, да спортуваш. А като пак казвам, Жоре, аз говоря за хора, които просто искат да изглеждат добре. Аз работя само с такива. Аз нямам предвид да правя физика на състезател и така нататък. Просто да изглеждаш добре, като се облечеш на плажа, да се чувстваш добре. Както за жена, така и за мъж. То мисля, че главната грешка на хората е постоянството. Полагато си да известно време, спират. Тоест те правят две крачки напред, две крачки назад, две крачки напред, две крачки назад. Тоест така го карат цял живот. Ако ти полагаш малко усилие, но го правиш постоянно, ще постигнеш добри резултати. Нямат постоянството, нямат дисциплината. Те го правят за известно време, виждат, че не им се получава, само че то няма как за 3 месеца или за 6 да ти се получи, като ти не си влизал в час по физическо. Трябва да имаш малко повече време търпение. Аз за това тяло съм чакал години. Сещам се за няколко случая, в които човек идва при мен и ми иска съвет. Той човек, аз го виждам как през годините идва на зала 2-3 месеца, после 2-3 месеца го няма. И така с години. Идва при мен, вика, кай някое упражнение за ръце или без значение. И аз му казвам, няма да ти помогне. И той, ма защо? Виж сега, ти тренираш от 5 години, аз те виждам в залата, то идваш, то не идваш. Ти си несериозен. От 5 години не си постигнал нищо. Ще ти отдела време, теб ще ти влезе пред едното ухо, ще излезе от другото. Аз съм си загубил времето, защо? А той си е загубил и неговото. И той си е загубил неговото, да. Но той не го осъзнава. Това човек за да даде ли такъв въпрос, значи той няма въобще никаква яснота относно това как се постигат нещата в което и да е естество. Мисля, защо да си отделя от моето време да му помогна на този човек, който е зверски несериозен? А ти не можеш и да му помогнеш и да искаш. Аз знам, мен не е пределно ясно. Аз съм се опитвал преди години и аз виждам, че аз имам по-голямо желание от самия човек, който се обърнал към мен. Аз питам, добре, ти се обръщаш към мен, за да аз да ти помогна, но аз го искам повече от теб. Какво се случва? На сила хубост не става. Те са го казали хората. Ама не става, разбира. То наистина не става. Аз мисля да потренираме малко. Да. Как е тръгнало? Те тренировки много ми хареса. Аз между другото, така мога да тренирам. Той тренировка с тип подкаст. До 89 годишен може да си ги бутаме. А откъде идва този комплекс, бе, Жоре? Като тренират на машини, че все едно не са окей. Okay. Кой става на хората? Що се комплексира толкова? Какво лошо има да тренираш на машини? Е, ма що не правиш мъртва тяга, що не клякаш? Ами, защото не искам да си развалям здравето, бе. Толкова ли е сложно? Защо когато не правиш нещо като мъртва тяга или клек, означава, че няма да станеш як? Толкото се замислим, то във всяко едно отношение хората имат такива виждания. Тук във фитнес сферата, ако не правиш тяга, не си мъж, нали? Да. Okay. Ами идеш в някаква друга сфера, без значение коя, например мода, без значение какво е, и те там си имат техници и неща, ако ти не правиш това, ти не си специалист в тази сфера. Аха. Тоест във всяка една сфера си има различни виждания. Всяка сфера различни виждания, ако ти не ходиш по тях, де факто не правиш... Това е едно като жените. Ако нямаш джук, каква жена си? То наистина днешно време така се получава. Еми... Аз не ги разбирам толкова там тия неща. Не ги разбирам, жените, не съм запознат. Не, бе. Ами виж, това е мода, която... Няма да коментираш, Гари. Дай да говорим за мъже само. Добре. Аз между другото направих 300 или какво правя още? Ще претренирам. Нали? Да. Мани ще хвана мускула, но трябва да стане страшно. Не, остави. Мани ще вземе да избухне този мускул. Е, тук флайш е малко. Тук флайш. И това е гърдите, така? Е, бати, тренировките яки. Аз не знаех, че тренираш така като мен. Е, така се тренира. А добре, ако си дадем зор сега, обясни го ти. Са, ако не тренираме така, а си дадем зор, какво толкова ще стане? Се изпотим. Аз не искам да се потя. И аз не искам. Що да се потя? Ами да. Ими. После трябва да се къпеш. Не. Не, аз... Не. Аз искам все едно съм бил на кафе. Аз мисля да си направим една поредица с тренировки с тебе.
как не трябва да тренират хората. Не знам за натурален или не, ама... А добре, бе, Жоре, те, наистина и хората имат нужда и да се забавляват. Е, може ли само да им обясняваш на теория как стоят нещата? Еми, те много хора се опитват да го правят, ама не ми се получава. Ма това всеки го знае, бе, влизаш, четеш. Възможно най-добрият начин е да комбинираш забавното с полезното. Но много малко хора могат да го направят това. Ние мога да създадем с частта с забавното, да. Но полезното не е нашето. Нас хората ни се смеят мързаливи това нова. Ами аз не съм пропускал тренировка от 2008 година. Кой може да се похвали също? Сега сме 2022, т.е. това са 14 години. Само да ти обясня нещо, че само мързаливия човек може да каже нещо лошо за този, който постига успех и работи. Кой работещ нормален човек, развиваш се, ще може да каже то нещо. Няма да, времето да... Ми, няма време, разбира се. Плюс това в този спорт, ти много добре знаеш, това спорт ли се води, не знам. Но да речем в тази сгъдица... Самото трениране бих казал, че е спорт, културизма не, е състезание по закрасота. Мани, то е културизъм. Мъже по прашки намазани с бебе школи позират на сцена. Стига глупост. Супер мъжкарски. Какъв културизъм? Излизам в най-тежката категория, убирам наградите от джамбо и се прибирам. От джамбо бих. Тома и от джамбо няма вече. Ма ще ме ядосат, ще влеза в някаква нечовешка форма. Той мен сега макар да влизам във форма нещо, да се пускам на стезания. Ти лут ли си? Това ако го направиш, ти трия координати. И спираме да снимаме. Е беше така, няма мога да се пенсионирам. Ма за какво ти е, бе? За какво ти е? На кой да се доказваш? И то стигаш до един нисък процент подкожни мазнини, то не ти се прави нищо. И за какво? Да се намажа с бебе школи и да сложа прашките и да позирам редно с другите мъже. А ти може и сега да си сложиш прашки? Да, аз може би сега мога, да. Например, това дали ще съм на сцената или тук в залата. Ама, аз се разбирам, но да има някакъв смисъл. Виж сега, първо тук и трябва да кажем и нещо друго. Много от момчетата, които са състезатели, работят на 2-3 места. Искрено се надявам да са го разбрали хората това. Между другото, говорейки за това, аз много се чудех дали да не споделя сайта, който аз използвах преди време, където си продах клипчетата, хората да влезнат и да видят колко състезатели има там. И може да ги познаете по татуировки нещо, белези, самите физики. Не, виж сега, ние не сме съдници, сега който както иска така да го прави. Въпросът е при мен лично това, което аз се дразня, това, че се промотира върху обикновени хора. Ако са си само между тях, си се. Нямам против. Те са си взели отговорността към тяхното здраве, правете си, състезавайте се. Ама сега не можете. Млади момчета. Той ми казва така и така и така и така килограм и нещо месо. Ти колко серии направи тук? Две. А още една, още една. Още една ли те? Добре. И ще е толкова. Нали, с гърдите стига? Да. 9 серии. Даже много. Много, бе. Сега какво правим за рамо, като ще е едно упражнение? Дигане дъмбел встрани. Тук правя дроп серии, тук се зора малко повече. Има една загряваща и после работим там. И аз ще загрявам и аз с тези 7,5. Да. Остави ги направо долу, като свършиш. Аз макс с 15. Е, аз максимум и на мен ми е 15. Аз мога повече, ама не искам да се зора. Аз правя лист 12,5 или с 15. Според зависи на къв зоб съм. Не съм на тежък зоб, така че ще взем 12,5. Ти ако си на тежък зоб, взем 15. Аз съм натурален, приятел, колко пъти да ти го кажа. Извинявай. Не иска да те увидя. Просто съм много як, така природно. А сега съм се надъхал и влизам в форма, заради това си давам малко повече зор. И заради това и дойдох, за да снимаме да ме надъхаш малко за една роля. Успях ли? Да. Искам да влеза във форма по-бързо. Ама то тялото си знае работата. Ти колкото и да бързаш. Той зоба и той си знае работата, така че. Не разбирам от това, бе, Жоре, как да ти кажа. Да, верно, аз се забравям. Нали, защото всеки е на зоб, а ти си единствено натурален в залата и... Еми аз така като гледам, само аз съм натурален. То ти е пръсти, нормално. Ядай. Така, колко правим тука? Аз правя между 10 и 15. Трапеца ми пречи на ушите понякога. Да. Е, бах ти проблеми такава имаш. И така ми създава дискомфорт и шум в ушите и си мисля, че все едно някой има зад мен, а то никой няма. И това е натурален, смет някой ще назобиш, какво ще? Не ми се мисли. И не ме много ми върви трапеца, ама не го тренирам. А защо не го тренираш? Еми, да не ми стане прекалено голям. Аз нямам широки рамене. Ще ти скрия раменете, да. Така че добре правиш.
Аз това и което виждам, че горе-долу се умяваш да има симетрия тялото. Това си го казах и в разговорите, което е най-важното. Не си се изкривил. Виж, аз искам да съм кривак, да няма никаква симетрия, да стърчи от всякъде. Вени, мускули, да няма симетрия, да е грозно. Вени като моите? Ами те горе-долу, моите татуировките не се виждат, ама... Не, ти си май повече. Аз имам доста спочвани, да. Моите са на други места. А, окей. Okay. Да. Е, мой там да ги сравним да видим. Повярвай ми, не искаш. Имаш преди корема, нали? Да. Да, аз това си мисля. А краката как ги правиш, бе, Жоре? А, не ги правя. Ти не ги тренираш, нали? Те не се виждат. Ти твоите си ги покрил. О, това е много хубаво, обаче. Това е много хубаво упражнение. Това е упражнението, което ми изгради раменете на мен. Преди имах много слаби рамене. Ти на теб ръце и крака, май си ти върват... Всички крайници са ми много големи. Не влияе добре на тия момчета, младите. Няма ги разваляме, аз съм развалил едно-две поколения. Сега това поколение няма да го пипаме. Това ми прави впечатление. Ръцете и краката, браво. Не, те растат от нищото, човек. Препоръчвам да не ги тренираш. Не харесвам дебели крака. Харесват ми как изглеждат, също... но да бих искал да ги имам. Това имам в предвид. На снимка стои много красиво, но на живо си стои като дебел човек. Той едва му ходи, търкат му се краката, ходи, е така. Единствено, ако си много изчистен, тогава стои добре. Да, е, да, ама те колко време колко държат изчистени. Колко хора могат да стоят изчистени. Да, това сме аз и още двама-трима в света. Натуралните топ атлети. Абсолютно. Това са много малко хора, Жоре. Са единици от 8 милиарда. Айде, тебе ще сложим в това число. Е, як си. Аз съм зубил малко строма. Не знам за какво ми говори този човек. Нещо като креатина, ама е най-дай по-силно. Ти креатин взимаш ли поне? Много вреди. А ти на кой най-така мускул се кефиш? Например, като видиш в някой, какво може да те мотивира? Не мога да кажа, че има конкретен мускул, който ме кефи най-много. Ако трябваше и да кажа какво ме кефи като цяло в една мъжка физика, е широки рамене, малка талия. Аз много бих искал, нали, да имам по-малка талия, по-широки рамене, ама така в профил ми е такова малък, но съм широк ето като долу. И раменете не са ми най-широките. Ти си доста по-широк от мен. Ако трапецът не ти беше толкова голям, ще да изглеждаш в пъти по-широк. Той много ми върви дори без да го тренирам, разбираш? Аз само като правя упражнения за рамо и трапеца се помпа. Да. Его е, той, ти можеш да се набереш направо на него. Не се плаши, не хапе. Да, при мен са идвали само, може ли да го пипна? А, да го пипна. Да го пипна, да. Трапец и прасец, когато видя в някой, ме мотивира и ми харесва. Прасеца най-вече, защото той е най-труден. Аз имам голям прасец. Въпреки че генетично съм надарен с хубав прасец, пак трябваше да положа много усилия да го изграда. Пак щях да имам голям прасец, но нямаше да е толкова голям. Това какво говори? Че каквото и да имаш, ти пак трябва да се трудиш, за да го развиваш. Ами свършихме. Това ли беше? Да. Благодаря ти за хубавата тренировка, аз съм доволен много, напомпах се. Аз ще и така благодаря за разговора, не за тренировката. Аз защото... и за разговора, и за тренировката. Мисля, че е доста поучителни неща. Не, защото не тренирахме въобще, ние просто си говорихме. Това да, иска да кажа. Това... Да. Жоре, желая ти успех. Това, което всичко си започнал да правиш, следя ти, гледам ти. Благодаря ти за поканата. Ние ще имаме за напред пак. Ще се радвам, продължавай. Та коментирайте отдолу, какво искате да видите от най-мързеливите... А да, между другото ние можем да направим някаква поредица с най-мързеливите тренировки в света. Мога да кръстим поредицата леко, без напрежение. Запази се ти какъвто си. Остани си това скромно и добро момче. И честно към това, което говориш. То ти личи, че си искрен и че си честен. Не се между другото, много хора не ме имат за скромен. Те много хора и мен ме имат за гей. Ще сложа социалните мрежи на Ники отдолу, последвайте го. Той също прави много интересни влогове. Все пак ги снима мой оператор. Абсолютно. Иво е най-големия. Факт. И коментирайте отдолу, какво искате да видите от нас. Може да снимаме още много неща. Тренираме в една и съща зала, така че няма да е проблем. И така. Може да се забавляваме, там да. Ще се събличаме. Ще... Да. Другия път мога да не се прашки бебешко, валил и да си изпъртем едно състезанието. Ми може, може. Вземи жартиери за тебе, ще ти стоят добре. Мислиш? Да. Е, на тия крака, викаш. Ай, правим.